Какво е VPS и всичко, което трябва да знаете преди да изберете този хостинг? VPS означава виртуален частен сървър и е най-доброто решение за хора, които са надраснали своя споделен хостинг. Когато се решите за VPS хостинг, въпреки че все още споделяте сървъра с други, вашият уеб хост ви гарантира напълно отделна и самостоятелна част от този сървър. Това означава, че ще получите специално сървърно пространство само за вас с запазено количество ресурси и памет. VPS хостингът съчетава функции както на споделения, така и на специализирания хостинг, но разликата е, че VPS използва технология за виртуализация, за да раздели един физически сървър на множество независими виртуални сървъри, давайки на вашия уебсайт възможността да работи изолирано от други уебсайтове. Пускането на VPN ви позволява да настроите уебсайтове в защитено пространство с гарантирани ресурси, които не трябва да споделяте с други потребители. Също така с VPS хостинг имате същия достъп на основно ниво, както ако имате специален сървър, но на много по-ниска цена, отколкото да конфигурирате сайта си от самото начало. Това означава, че можете да инсталирате всяко софтуерно приложение, да създадете дизайн и така нататък. Въпреки това, една от най-големите трудности на VPS хостинга е да управлявате сами цялата си сървърна среда, така че трябва да имате опит в уеб разработката. Винаги можете да наемете системен администратор, за да ви помогне. Нека VPS да го разбием на плюсове и минуси. Плюсовете от VPS-а. По-добра производителност от споделен хостинг сървър. Увеличението на трафика на други уебсайтове не се отразява на ефективността ви. Получавате root достъп до вашия сървър. Имате по-добра поверителност и сигурност, тъй като вашите файлове и бази данни са заключени от други. Можете да надстроите сървърните си ресурси. По-евтин е от специализирания хостинг план. Минусите от VPS-а. По-скъпо е от споделения хостинг. Уязвимости на сигурността на лоша конфигурация. Знанията за управление на сървъри са задължителни. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да оставите коментара си подолу и аз ще се свържа с вас и, разбира се, ако харесвате този видеоклип, дайте му палец нагоре, споделете го с приятели и се абонирайте за нашия канал.